Това е бежичния модул на Garrett Z-Link, продукт от 2017 година. Повтарям, това не са бежични слушалки, а модул за включване на слушалки, които отделно трябва да си ги вземете. Съставен е от два модула. Един модул, който се монтира с жака за металотърсач, предавател и един приемател. Значи, приемателя има машинка за закачане на а, колана. А, този модул работи еднакво добре както с VLF апарати, така и с полусиндукционни, работят по а, проста схема. А, включва се предавателя и се а, вкарва в а, и, се, и се монтира в металтърсача на. Място, което е удобно. В случая това може би не е най-удобното място, може би в тази част е по-удобно. Включва се с този жак кабела, който идва в комплекта. И трябва да се знае, че е направен така, че ако се включи самия металотърсач, може да се включи директно модула. Това мигане означава, че в момента то не е сдвоено с нищо. Ако приематела, след като сме включили вече слушалките, както казахме, се включи с задържане от една секунда. Се установява връзката. Постоянното светене показва, че двете, двата модула са сдвоени и вече работят. При първото сдвояване просто трябва да се включи предавателя. След като се включи приемателя, те се издвояват автоматично и а, това не се налага да се прави вече до следващото до, издвояване до, до, с друго устройство, което е на... Ето ви, сега. сега ви отчита и то страшно бързо. Трябва да се знае, че тук технологията, която се използва е 6 пъти по-бърза от а, а, Bluetooth технологията. И а, осигурява само 17 милисекунди закъснение. Имате възможност да контролирате нивото на звука от вашите слушалки, ако имат волум контрол. Ако нямат, може да го регулирате от модула, който е приемател. Трябва да се знае, че модула, който предава, е, а, а, може да бъде използван в дъжд но не да се потапя под вода, а модула, който е приемателя, той не е защитен при дъжд. Той се носи и всъщност при дрехата, така че няма проблеми. В комплекта ще видите две зарядни, два зарядни кабела. Ето ги. Кутийка нали, за пренасене. Предавателен Модул, приемателен модул. Слушалките ги няма, както се разбрахме. Слушалките не се включват в този комплект. И кабел за свързване с а, а, самия метал Това е общо взето, Интуитивни са всички неща. А, когато се изключи метал примерно, трябва да се знае, че трябва ръчно да бъде изключен модула. Ето, в момента, примерно, приемателя индикира, че не е сдвоен. И той се натиска и се изключва. Това е общо взето. Много е бърза скоростта, особено при работа с металотърсачи, които работят на прак. Това е очевидна, не очевидна, а се усеща разликата между блуд от бежишните слушалки и тези. Възможност от смущение почти няма, защото има различни канали, които си правят те постоянно предавател и приемател. Така че, това е една много, добър аксесуар, който осигурява дискретно, също време комфорт при работата. Чувствате толкова.